ли след Орлин Сити? Как се чувстваш преди да излезеш на сцената? Ами винаги съм много възбудена, готова. Разтреперана си малко. Да, винаги, винаги. Кои песни ще изпълниш? Отново ще изпълня Boogie Pump, най-новата ми песен, правена в Румъния, с румънски екип, и Поп Звезда. А защо избра тези песни? Защото това са най-така актуалните ми последни песни и мисля, че това е най-добрата платформа да бъдат представени. Твоите пожелания за публиката, която ни чака в Стара Загора? Аз няма да бъда там, за съжаление. Пожелавам им да се забавляват. До тук върви турнето изключително. Много съм щастлива, че участвам. Открихте. Hello. Какво правиш тук? Гримираш ли се? Приготвяш се за твоето излизане? Абсолютно. Всичко трябва да е перфектно. Какво е усещането преди сцената? Вълнувам се. Това е моето първо представане на турнето на Fan TV. Първия ми концерт. После ще гостувам в Перник. Емоцията е голяма, нормално. Знаете, нашите участия са предимно по заведения, не на такава голяма сцена. Рядко имаме късмета и възможността да пеем на такива големи сцени. Затова е нормално да се вълнувам. Йоана, какво правиш? Надписвам картичка за Гери. За Гери? Естествено за сестра ми, обещала съм ми. А ти няма ли да напишеш картичка за нейната сестра? Аз нямам сестра, за съжаление, и брат нямам. А за нея няма ли да напишеш? Ще пиша за всички. Софи Маринова, здравей. Здрасти. И ти ли напишеш, ти играе, пасианс ли радиш? Така ли се успокояваш? Не, играеме карти с Елито Сантасе. Сантасе играят преди участие. И той бие, и аз бия. Взаимно се биеме. Така ли се успокояваш или при тебе няма напрежение преди участие? Винаги има. Има. Винаги има, затова така се опитвам малко да се разсевам, а преди да се кача на сцена, тук ги има пеперутките в корема. Така ли? Кога излизат? Ами преди да излезна на сцена. Ма вече като се поява така една минута и вече минава на сцената. Искаш ли да ти издам една тайна? Кажи. Аз си поговорих малко с публиката и те почти не ми спукаха тъпанчето, скандираха Софи Маринова! Софи Маринова! аз мисля, че за 15 години съм си заслужила да ме обичат, защото аз тази музика правя специално за тях. Така че днес специално изпълнение от тебе очакваме, както винаги. Ще дам всичко от себе си да ги зарадвам. Стари рани, ти отвори! Нашата любов ти отрови! Мъка ти на мен остави! Някой друг сега те мами! Шоуто във Велико Търново е невероятно. Как се чувствате вие? Еми, благодаря, добре се чувствам. Както виждате отзад и на сцената, и по принцип пред сцената, публиката във Велико Търново е много гостоприемна и много положително настроена с енергия. И мисля, че много добре се чувстват и се забавляват, както и аз се чувствам много добре. До този момент сбъдват ли се вашите очаквания за турнето? Еми, като цяло, да, разбира се. И това, което го казах, може би на вас не съм го казал, във всеки един град ще бъде различно. Няма да се повтори нито едно като
начин, представление на певците, въпреки че всеки си е изрепетирал, но реда и певците, гостите, които ще са много различни във всеки един град. Други градове можем да те видим? В Пловдив със сигурност, Перник, надявам се и в Стара Загора, но имам и друго участие, което може да ме възпрепятства. Може да не успее с времето и... А според тебе как върви турнето? Много добре, много емоционално. Това е втория концерт за мен. Все по-хубаво и по-хубаво според мене. Как си? Много добре. А къде е Дамян? Не знам къде е, някъде изчезна. Има толкова много хубави жени тая вечер, че може и да съм го изтървала за малко. Да, така, има много хубави жени. А ти какво ще правиш до вечера? Ами, какво ще правя до вечера? Не знам още. Ай! За кой път? Вече за трети. Каква кайма слагаш в мусаката? Телешка кайма правя мусаката. Аз нищо не съм такова. Тя съм е забранил да дава телефони и да си говори с тебе. Стига сега, твоята ревност е. Стига, бе. Аз изчезвам. Yeah.
Но остави много добри чувства. Беше невероятно шоу. Стара Загора, готови ли сте? Защото ние идваме. Лято с Фен ТВ продължава! АСФ Холдинг. Фолклор ТВ. Националната фолклорна телевизия. Списание Блясък. Радио Веселина. Веселина. Диапазон. Некът Ара Мюзик. Радио Фаворит. Вашият музикален адрес.